Май някой от сестрите на Кардашиан си е тук. Няма как да не се възползвам. Добър вечер. Как се казваш? Съм Янис. Йоанис. Си Янис. Ти как се казваш? Александра. Ти обичаш ли да носиш бижута? Да, даже съм цялата. Обичаш ли да бъдеш агресивно третирана от твоя партньор по време на забавления? Ами, случва се. Често ли ви се случва да използвате играчки? Случва се, но понякога. Комси. Е много хубаво, че може да е достатъчен. Ти, когато се приготвяте да отидете на дискотека, добавяш някакви бижута към аутфита на твоя приятел? Аз го оставям някъде си двама различни човека, кой както иска да се облича. Точно така. Уважаваш неговия стил. Уважавам, да. Добре. По повод това, че ми даде доста готини отговори, ти подарявам един ваучер на теб и на твоят приятел за нашия сайт, където ни предлагаме бижута от нераздаема